се свързваш към мен с този пръстен? Спрямо религията на Моше и Израел. Лео, младите трябва час по-скоро да се махнат от България. Господин Белев, до къде стигнахте с законопроекта за защита на нацията? През нощта ще го довърши господин Добровски. Нямам място за чифути! България, напред и нагоре! България, напред и нагоре! Вие вредите се, нещо сте недоразбрали. Не сте като нас българите. Аз също съм българен. Бил съм се за България. Яко, ние сме малка страна. Живеем от векове заедно. Българи, евреи, цигани, турци, арменци. Развери, Габровски няма да може да го прокара. Казвам ти го като подпредседател на Народното събрание. Днес и за бъдеще лицата от еврейски произход в името на нацията и за нацията трябва да бъдат ограничени. Министерският съвет одобрява законопроекта за защита на нацията. По всичко личи, че законът за защита на нацията ще бъде гласуван. Изложение от цялата страна подкрепа на българските евреи. Палестина е на другия край на света. Като ни им хареса, ще се върнат. Ваше Величество, ако не ги подчините, ще ви изядат. По-добре лутно жив, отколкото нормален умрял. Излучайте. Отклоних поканата на Хитлер за присъединяване към тристранния пакт. Ще си грижа за Сара като за очите си. Назначавам ви като надничарка. Съветския съюз ще подкрепи България с всички средства. Значи предложение ви допада? Това е само проект за предложение. На наши сведения, голяма част от загиналите български евреи са отпътували главно поради опасения, предизвикани от проектирания закон за защита на нацията. На 3 декември тази година от Варненското пристанище заминаха 380 души наши сънародници евреи. Ние си даваме сметка каква трагедия е това за вас. Не, не. Ние все още имаме надежда. Определени са общите ограничения за лицата от еврейски произход, тяхното местожителство, какво имущество могат да притежават, както и каква може да бъде тяхната професионална и стопанска дейност. Законът за защита на нацията е приет с болшинство. В тези дни ние с вас трябва да сме единни. Българският цар може да влезе като помирител между Германия и Русия. Съпругата ви е бременна. Законът срещу евреите ще доведе до такива последици, каквито авторите му ни най-малко са очаквали. Стига с този закон. Законите са за това, за да се прилагат. Ще изпъдим евреите от там. Ако не платите еднократния данък, ще трябва да се преместите.
Белев. 20 дни в Германия, Берлин, с право на пътни пари по сметка и дневни пари съгласно тарифите на Министерски съвет. Най-после. Не се радвай толкова много, ще имаш много работа. Оглеждай се за всичко, което се случва в Германия. Успех. Благодаря. Ще посрещнеш нова година на път. Това за мен няма значение. Важна е работата. Господин министър, още веднъж ви благодаря за доверието. Донес ли брашно? Заминавам за София. Пак ли? Налага се. Нямаме какво да дадем. Хана и Лео имат проблеми. Какви проблеми? Ако не платят еднократния данък на къщата, остават на улицата. А той е огромен. И какво ще правят? Еми, ако се наложи, ще се преместят у нас. Къде у нас? На покрива. Ще се смести малко. Ами покани ги тогава. На покрива. Добър ден. Господин Леон Капон? Същия. Моля, подпишете. Какво е това? Там пише. Аптеката е на концесия, нали? Да. Съжалявам. Няма да подпиша. Законът е приет. Ще обжалвам. Вижте какво. Помислете. Ако до 24 часа не изнесете имуществото си, всичко остава на държавата. Това е пладнешки обир. Съжалявам. Не пиша аз законите, господин Капон. Аспирин имате ли? Моля? Аспирин. Колко струва? Нищо. Вече нищо. Добре. Всичко хубаво. Не съм съгласен, че трябва да се дава срок за доброволно ликвидиране на еврейските имоти. Защото пак ще се отвори широко вратата за спекула пред онези, които и досега намериха хиляди пътища да заобиколят закона за защита на нацията. Фиска да остане с захапан пръст и да подиграят парламента, че пак са намерили заобиколните пътища. Нека правителството има куража да изземе тези имоти и срещу съответното плащане да ги раздаде за работнически жилища и за жилища на бездомници, пострадали по време на войните. Защото именно на техния гръб и чрез тяхната кръв тези господа евреи натрупаха своите капитали в имоти и пари. Евреинът няма своя родина, господа. За него е безразлично кой ще го управлява и на кого ще плащат данъци. На султан, на цар, на крал. Няма никакво значение. Стига печалбата от неговия магазин, от неговия дюкан. Да му бъде гарантиран.
Как така ще ти отнемат аптеката? Нали имаш договор за концесия? Приемането на закона унищожава договора. Аптеката не е твоя. Как ще ти отнемат? Аптеката си остава. Обаче аз нямам право да работя. Убиха ни. Как сте с парите? Всичко замина. Ето ви някой лев. На първо време. Пък после ще видим. Ще потърся адвокат от нашите. Или и аз не знам какво. И по-добре ли си моето момиче? По-добре съм, Войчо. Ще се оправи. Ще падат министерски глави. Германците се оплакват, че Кушев ръководи лошо земеделието, доставките за тях се бавят и намаляват. Попов пък външният се оплакал в Берлин, че имаме трудности по прилагане на закона за нацията. След заминаването ти за Германия, Бекерле попитал Филов за евреите, чужди поданици, то от държавите, които са във война с Райха. Бекерле знае за новото решение. Шефът на Главното управление по сигурността Хайнрих иска радикално решаване на еврейския въпрос в Европа. Трябва да стане едновременно с конфискуване на имуществото им. Това се касае за всичките 11 291 500 евреи в Европа, включително и нашите 48 000. Да разбирам ли, че е наложително инструкциите от Германия да бъдат приведени незабавно в действие? Искат нови радикални мерки. Не знам. Аз знам. Анчето идвам, госпожа Хана. Какво пак мъкнеш, бай Ставри? Ами, като за последно. Здравей. Анче, татко ти дойде, че де? Стига, Ема. Нищо не сме им направили. Не искам Анчето да си ходи. Чакай малко. Сама на село, пък и на нея се ходи. Измисли друго име, че Сара е еврейско. Няма да го сменим. За баща ти на село ще ти е по-добре.
Какво обичате? Подпишете. Вече подписах. Опразнил съм аптеката, запечатаха я. Не, не. Това е призовка за Леон и Жак. Трябва да се явят. Там е написано. Къде да се явят? Мобилизация, госпожа. Всички мъже от еврейски произход на възраст между 18 и 60 години трябва да се явят на трудова мобилизация. Защо? Питайте министрите. Аз съм куриер. Приятна вечер. Във връзка с одобреното постановление на Министерски съвет за трудовата мобилизация на лица от еврейски произход, трябва да се явите утре в 9 часа на посочения адрес като част от еврейската трудова бригада номер 3. Носете храна за един ден, работни дрехи и одеяла. За какво ви са, господа министри, правомощия? Ако се касае за прилагането на един закон, който ние сме вече гласували. Вие искате от нас да ви дадем и възможност да изменяте и допълвате и самия закон за защита на нацията, и другите закони въобще. Значи, да ви дадем възможност да действате контралегем, да действате и против другите закони, които ние сме гласували. Ние им отнехме недвижимите имоти, покрити и непокрити. Отнехме им фабриките, затворихме им работилниците. Аз не знае какво още да вземем на евреите, за да ги приравним с робите. А според нашата конституция, България роби не може да има. По пътя, по който сме тръгнали, остава само да ги обявим за роби. Лиза! Не се мутай! Ела тук! Внимавай, не! Ти пък стига бърза! Баща ти каза до обяд да сме готови! Да, и излезе! Какво? Защо не остана да ни помогне? Лиза! Тук ще потруша заради него! Нали трябва да ги посрещна някакси? Хвани съндък! Отида да купи нещо за ядене! Але го, поне ще донесат ли? Ти не разбра ли, че Хана и Лео са на улицата? Да, цяла седмица за това говорим само. Да, ние говорим, ама няма кой да чуе. В тия позви, дето ги пишете по стените, не пишли, че трябва да си помагаме. Аз на земята ли ще спя? Не, на луната ще спиш. Няма да спиш, ако трябва. Липла, хващи съндъка. Да, 6 човека в 2 стаите, там ние тука. Пусти съндъка! Няма те. Ясно ли ти е? Стига. Ела тук. Няма те, погледни ме. От днеска има ние. Погледни ме в очите. Повтори. Ние. Ние. Отивай да изтупаш одеялата. Стига се преструва. Нищо ти няма. А, маха. Дайте да ви видя разрешителното от полицията за смяна на местожителство. Добре. Айде, готово и се държите добре да не паднете, че неща да ви лежа. Накрая го приеха. Забавихте се. Опозицията не млъкна цял ден. И сега? Сега край на отговорите на народните представители.
От днес само Министерски съвет отговаря за еврейския въпрос и всичко свързано с него. От 25 юни пиша мотиви, слушам и отговарям на някакви Петко Стайновци за конституции, наредби. Германците питат докъде сме. Искаше закон, ето ти закон. Пиши наредбата. Пиши докато го обнародват. Пиши. Евреите няма защо да запазят каквато и да било недвижима собственост. При режима, на който са подложени, излишна сантименталност се явява запазването на собственост върху жилището. Отнемането на недвижимата собственост ще ги подготви към изселването им. Изплащането на иззетите имущества трябва да стане с бонове, които се внасят в блокираната сметка на собственика в Българска народна банка или друга местна банка. Трябва да се има предвид, че в блокираната сметка постъпват всички суми на евреина, а не само тези от недвижимите му имоти. Изселването на евреите от София в провинцията ще увеличи броя им в провинцията и може би това ще създаде известни трудности, но те са далеч по-малки и евреите ще бъдат далеч по-безопасни, отколкото в София. Държавният интерес несъмнено налага изселването им от столицата, въпреки че това ще засегне местните интереси. С този акт ще се облекчи в значителна степен жилищната криза у нас. Господа, законът за пълномощите на Министерския съвет и наредбата явно посочват, че аз съм комисар, а вие сте хората, които в един общ съвет ще подпомагате работата на комисарството. Стефана? Добър ден. Стефана, сядайте и пишете. Господа, нека да минем към протокола. Днес, 4 септември 1942 година, в 10:20 в кабинета на комисара по еврейските въпроси се събра съвета по член 2, а именно: господа, моля за точните ви длъжности. Всеки да става и се представя. Матей Гранчаров, юрисконсулт при Министерство на търговията, промишлеността и труда. Григор Пиналов, началник на финансовата инспекция. Елизар Панайотов, адвокат при БНБ. Павел Мишинов, гражданска мобилизация. Димитър Пеев, член на Върховния административен съд. Боян Инджев. Началник отделение при дирекция на полицията. Господин Белев, кога ще започне да назначавате и други служители? Още утре. Това са хора, които всички вие много добре познавате. Велков, Калицин, Добревски, Гьошев, Тасев. После ще подбери останалите. Това беше извън протокола. Така, сега минаваме отново към дневния ред на първото ни заседание. Първо приемане вътрешен ред на съвета. Второ приемане и одобряване управлението на средствата на фонда Еврейски общини. Трето приемане бюджета на Еврейски общини. Четвърто приемане нарочна наредба по прилагане на член 22 от наредбата на Министерски съвет от 26 август 1942 година. Пето, разни. И така, да започнем по дневния ред.
Стоп! Дайте му вода! Какво става? Ами, да се върна в лагера за лекарства. Бягай. И като се оправи, се връщате в строя. Жак, тръгва. Колон, марш! Така. Значи, Хана ще спи на голямото легло в малката стая. Сара, тука на канапето. Лиза, на земята. На първо време ще ти сложим един дюшек. Ние с Берта в спалнята. Аз къде да спя? Ти няма да спиш. Ти ще ни пееш, докато ние спим. За по-сладки сънища. Действайте. Параграф 7. Означение на еврейско предприятие. Се прави върху картон или емайлова металическа или стъклена плоча 20 на 25 см. Думите от надписа да бъдат плътни и не по-малки от 2 см височина и 1 см ширина. Двете думи да бъдат надписани една по друга. Какво става? Домашня ми. За кого? Имам приятели евреи. Стани. Чули какво казах, кучко? Махай се. Ваше Величество, германският пълномощен министър Бекерле протестира пред мен, че в бюлетина на Централната консистория на евреите са отбелязани телеграмите между тях и вас. Ей! Йосиф Герон ви бил изпратил поздравителна телеграма по случай рождения ден на престолонаследника. И аз му благодарих. Това е предизвикало раздразнение, не само от страна на германците. Спри! Господин Филов, последвайте ме.
Господин Филов, бъдете така добър да предадете на господин Бекерле, че ако не е доволен от нещо, има някакви протести, те трябва да бъдат отправени лично към мен, а не да ми се препредават от министър-председателя. Ваше Величество, той с най-добро чувство. Няма нужда от повече обяснения, Филов. Всичко ми е ясно. Ваше Величество. Верен удар удара спокойно гони, екнат сънните гори, а скалата пука, чупи се и рони в кехлибарени искри. Хей, другарю, ти какво решил си изчука? С този трясък и искри. Път ще се прокара, друже, тука. Нов път в тези канари. Ей, това е моят кабинет. Пиши и не ме гледай. Тук е стаята на секретарката. Помещенията са достатъчно големи, за да охванат всички отдели на комисарството. Административният отдел ще бъде там. До него финансовия. До тях обществените и професионални дейности. Голямото помещение ще събере инспекторите. Записали? А, виж как те гледа това рижето. Ага, да ти кажа нещо. Айде, да. Кажи. Кажи. Довиждане, батко Илия. Чу ли я? Проговори. Ами на мене да ми стъпят на главата. Ти... Нещо да не ти домъчня за нея. А, Добрески. Съжаляваш ли? Търсиш ли някой? И аз се махам. При мен беше Бекерле. Говори ми за телеграмите между царя и Герон. Дразнят се, че още има бюлетин на консисторията. Вече го забранихме. Наредих да спрат публикациите за евреите в пресата. Това е добре. Бекерле пак уж между другото отбеляза, че румънците ще ли да изселят техните евреи и ние какво сме мислили за обща операция? Господин Филов, до кога с този еврейски закон? Само ние ли имаме евреи? Шишманов, пиши. Искам справка от български делегации в Букурещ, Рим, Будапешта, Загреб, Братислава.
Здрасти, ти! Чакай! Да мине той. Здрасти, пастелан! Хей! Хоп! Три, две, едно! Здравейте! Хана! От Лео е. А за Сара няма ли? Няма. Няма как да няма. Сара. Мерси. Айде. Жив и здрав. Кво пише? Скоро ги пускат. Ще се опитат да дойдат. Ох, не знам вече. Мама, стига. Какво има? Децата ми се смеят, че куклата ми е черна. Техните бели ли са? Шарени и усмихнати, а моята черна и сапана и намръщена. Черна е, защото е африканче. От Африка. И само ти имаш такава, африканка. Айде, тичайте. Мамо, искам черна кукла! Ти пък как може да и направиш черна кукла? Ми от една стара съка на Войчо ти сложи там две копчета за очите. Толкова много парцали ти черни. Ми уши и ти тогава. Що ни ушиеш, а? Шарена са сини очи. Стига, Хана. Лиляна? Да. Размислихте ли? Трябва ми още малко време. Колко? Не знам. Споменах ли на предишния ни разговор за заплатата? Не, не си спомням. Добре. 4000 лева. Като за начало, после ще видим. Госпожи Сепаница. Няколко пъти ви предложих да ми станете лична секретарка в комисарството. Защото ми трябва много. Много доверен човек. Не съм сигурна, че... Аз съм сигурен. Наблюдавам работата ви от една година в министерството и мисля, че сте много предана, което е важно за мен, изключително важно. До кога трябва да ви дам отговор? Би трябвало да сте го дали вече. До утре ще получите отговор. Кога утре? До обед. Колко часа? 12. Утре в 12 часа ви чакам в кабинета си. Да. Успешен ден? Да. Хер Филов, ein Dolmetscher, brauchen Sie. Протоколът го изисква. Das Protokoll schreibt vor. О, не. Ich dachte, Sie haben Ihre Ausbildung in Deutschland absolviert. Да, така е. Ja, das stimmt. Хер Филов, das Reich ist bereit, die bulgarische Juden aufzunehmen. И при нас липсва работна ръка. Bei uns mangelt es auch an Arbeitskräften. Ще обсъдя с министрите. Ich werde es mit den Ministern besprechen. Впрочем, благодаря за предложението за специален човек. Danke übrigens für das Angebot einen Sondergesandten zu schicken. Diese Frage ist bereits mit dem Reichssicherheitshauptamt geregelt geworden. Това вече е договор. Hauptsturmführer Theodor Danneke, der wird nach Sofia versandt und wird hier zum Polizeireferenten zur Verfügung gestellt. Übrigens, Danneke,
Der hat schon Erfahrung in Judenfrage in Frankreich. Sie werden mit ihm sehr zufrieden sein, Herr Filov. Nisam čuval za njega. Der Name ist mir unbekannt. Sie werden von ihm viel hören, glauben Sie es mir. Der Kaffee ist gut. Aus Deutschland. Съществува и допълнителен шифър. КД към дело. Б. Кратка бележка по въпроса. Д. Доклад по въпроса. С. Справка по въпроса. Да. Уважава искането. Не. Без уважение на искането. СС. Бърза справка по въпроса. НАП. Напомняне. Ч. Да чака. Това не е ли в повече? Немски опит никога не е достатъчен. Теорията е едно, практиката друго. Не разбирам. Хората от комисарството, те нямат такава дисциплина. Ами за това са тук, да се научат. Прав сте. Имам една молба. Слушам. Никога. Никога не ме прекъсвайте с мнения и коментари, когато мисля и диктувам. Извинете. Нататък. Световете. Правилникът проследява оперативното движение на всеки документ. Според него, всеки началник отделение борави с определен цвят. Комисарът се служи с зелен молив, а началниците на отделенията и инспекторите употребяват син молив. Господине, вие ли сте? Аз съм Анче. Можах да ви позная. Здравей, Анче. Баща ти тук ли? Отиде да смели на животните. Какви са тези дрехи? Ще ти разкажа, но после. Дай да влезем вътре, че е опасно. Влизайте. Добър ден. Добър ден. Добревски. Дайте си книжката и теглете въпрос. Номер 6. Остава ли време за учене? Защо? Чух, че сте започнал работа в комисарството по еврейските въпроси. Наложи се. Мислите ли, че такъв тип институции са полезни за държавата? Аз съм отскоро там. Какво мислите за закона за защита на нацията? Слаб и ненужен закон. Защо тогава го направихте? Не разбирам въпроса ви. Вие от комисарството мислите само... само за унищожение. Те, не ние. Я ударете по една, да унищожим гадинките и отвътре. Ние да унищожим гадинките отвън. Сега, сега. Още малко дърва и жива въшка няма да остане. Е? Какво ще кажеш, Байска? Ще ти помагаме на полето. Няма да се показваме много-много. Ще излизаме потъмно, ще се прибираме потъмно. Ама не е хубаво, господин Лео. Представете ли си, вие, Жак,
на полето. Не е хубаво. Бай Ставри, една седмица само. След това ще се уредим в печатницата. Сарафов ми е обещал. На черно. Ами ако ви хванат? Затвора. Само че ако разберат, че живеем у вас... Няма не... какво толкова да му мислим. Вие занчето колко сте направили? А и тук до града е час-час и нещо пеша през гората. Така че, разполагайте се. Добре сте ми дошли. Чак. Да, дай. Дай на мен, дай тука. Да ги излъска дъжда, та да светят по-ярко. Eine Ausstellung? Ja, eine anti-jüdische Ausstellung. Wo? Im Zentrum von Sofia. Wozu braucht man das? Mein Herr, ich denke, das ist ein sehr guter Beginn für die antisemitische Propaganda in Bulgarien. Man muss hadeln und nicht reden und propagandieren. Und was schlagen Sie vor, bitte? Eine Ausstellung ist gut, aber warum nicht über Dritte Reich? Die Bulgaren müssen über Hitlers Erfolge wissen. Die Juden in Bulgarien müssen... Das hat noch Zeit. Vielleicht haben Sie doch recht. Aber die Bulgaren müssen einfach begreifen, dass mit dem Sieg der Nazismus in Europa wird Europa erfolgreicher und reicher. Ja, natürlich. Auf Wiedersehen. Аз съм комисар, госпожа Цепеница. А вие сте секретарка. Извън тази сграда. Можете да ме наричате господин Белев. Но тук в комисарството по еврейските въпроси за вас аз съм господин комисар. Моля да бъда извинена, господин комисар. А аз как да ви наричам, госпожа Цепеница? Както вие намерите за необходимо, господин комисар. Вие как бихте желали? Може би госпожица Паница или Лиляна, или... Тук ще ви наричам госпожица Паница. И Лиляна извън тази сграда. Слушам. Не сме в казармата, госпожица Паница. А и фронтът е далеч от България. Не е нужно да ми отговаряте като войник. Съжалявам. Все още не мога да се обясня факта, че назначих момиче с 10-ти клас на пост, който изисква висше образование. Частната секретарка трябва да е доверен човек, сам го казахте. И дискретен. Харесвате ли немски марш? Никога не съм слушала. Е, сега нали ги чувате? Мога ли да бъде откровено? Това е ваше задължение, когато отговаряте на началник. Сякаш ми се свива стомаха, като ги слушам. Сърцето ми е слязло в корема. Сега по-добре ли? Още не мога да свикна с новата си длъжност. Малка жена с голяма служба.
И аз чух, че говорят в комисарството така за мен. За какво ме повиках? Не знам, не ми казахте. Се правих. Може би съм искал да си поговорим. Мога ли и да продължа с работата? А, сетих се за какво ви повиках. Направете ми кафе. Shema Israel, las palabras de Shema.